Търсите начин да фалшифицирате местоположението си в POKMONGO без root или jailbreak на вашите Android или iOS устройства. Или може би търсите сигурен метод за промяна на локацията в POKMONGO и подобряване на вашето игрово изживяване. Знам, че има много начини да телепортирате в POKMONGO, но за съжаление, повечето методи за GPS spoofing изискват root или jailbreak на телефона ви, което може да бъде рисковано и да доведе до бан на акаунта ви. Но не се притеснявайте. Днес ще ви покажа най-добрия начин за промяна на локацията в POKMONGO без root или jailbreak на вашия смартфон. Това е добре познат професионален инструмент за промяна на GPS локацията, на който се доверяват милиони потребители. Работи както на Android, така и на iOS, включително най-новите версии Android 15 и iOS 18. Както виждате, има режим с джойстик, който ви позволява да контролирате движението си в POKMONGO. Най-хубавото е, че можете да регулирате скоростта на движение, така че да симулирате реална разходка, което заблуждава играта и я кара да мисли, че се движите в реално време. Следващата полезна функция е мултиточков режим, MULTISPOT Mode, който ви позволява да създадете персонализиран маршрут. Тази функция е идеална за излюпване на яйца или изпълнение на задачи по маршрута. Поставяте точки по маршрута и когато натиснете «Премести», вашият аватар автоматично ще следва планираната пътека. Най-популярната функция е режимът на телепортиране, Teleport Mode. В горния ляв ъгъл можете да изберете дестинация на картата. Ако искате да се преместите на друго място, просто кликнете върху желаната локация и ще се телепортирате там мигновено. Ако искате да се преместите навсякъде по света, можете да използвате истински адрес или GPS координати. Преди да се телепортирате, препоръчвам да активирате стриктен режим на кулдаун таймер. Спазването на времето за кулдаун ще ви предпази от софтбан. Друга полезна функция е търсенето на информация. Тя е изключително полезна за попълване на вашия POKDX. Например, ако искате да намерите PIKACHO, просто потърсете под търсене на POKMON и системата ще ви покаже къде да го намерите. Също така можете да проверите информация за рейдове или задачи в играта. Окей, треньори, все още има много функции за изследване с този професионален GPS инструмент за POKMONGO. Това наистина е най-добрият начин да промените локацията си безопасно и без риск от бан. Проверете линка за изтегляне в описанието подолу, където можете да изпробвате безплатната версия на Еnyatu преди да решите да закупите. Ако видеото ви е било полезно, дайте палец нагоре и се абонирайте за още съвети и трикове за POKMONGO. Ще се видим следващия път.